Ó, eto aqui. Dáva do cerquete, meu Deus. Dáva, cerquete. Atina na cerquete, chum B. Estou ligado a este chibão. Ah, ligado! Sabe onde é o chibão, vamo? Kovikas? Então vocês estão tirando o chibão, vamo? Então cheio de breu com cena. Ah, é. Ou as para o Ibama. Do breu, chime tu com paz, é. Chime tu com paz, é. Enemy. E como que o game, Cristela? Malha com o Ibama, chime o sábado. Deixa ele, morre no gorro, que tá tudo. Deixa ele, morre no gorro. Traz por um sarqueta e balonta, bro. Eita. Esse gato, que dura balonta, bro. Да ти бана ли бе он или да оставя ти да е банат? Де си? Банеш аркет. Добре. Бе он няма да взема за first pick. Добре, с аркет банат. И пикваме шумби. Защото аз съм първия пик. После тия двама пикват, тъй че... Къса шансовете? Ще пикти шумби, ако не ти го банат след след. Сега ще банат белона. Няма го банат, да. Тя сега мисля за белона. Да, не след добава, аз те спусти. Видя ли? О, то! Полиция! Някой садна ли? Чак! Не! Чак, бе, човеко! Аз отдавна бях над сновок, просто лагва. По-късто сновок. А защо чакам, аз по-друго, искате да оставяш шумито ли? Дай ми белона за джунгла. Да, ама сега ако я взема. Да, ако не я пикнат. Какъв фенрите, с болни ли са ли сериозно? А че са болни сериозно? Болни са, да, фенрима. Де си болонята, можеш ли? Нямам белона, бе. А. Чакай. Не, не, ако не можеш... Не мога да бегам. Давай, давай. А, защото е нов, не можеш да ренднеш. Сигурен за имейс. Да, ще видим. Защото ние е много силен в момента. Yes. Да, бе, не. Аре се прави на шинк от сложно. Няма си ли сила? Няма си ли сила? Ако сме по-отборно, е по-добре Янус. Смисъл, ако ще ганкем постоянно. Имам че сила. Силата има трипл крипл. Ама чак се докъмна. Каква отборност ми говориш? Крипълвата има и умират. Ако ги хване. Ако ги хване. Ако хване един и има некой до него, хваща втория и ти е заражително. Кюпит или Артемис предпочваш да банайца? Хай Кюпит. Гепи Кюпит е гана. Кюпит е че, Кюпит е си. Кюпит е хард контур на шибаланки. Всъщност не. Сега ще вземат рама, ма ти също рама се спариме от игра, нали? Да, бе. Рама трудно беше да лаки, не знам. Имат геп. Коя знае, че ще скоро блинк? Раната миналата игра беше с Хадес, сега с гела, не знам. Антихил трябва да вземе хова, или поне един да има антихил. Кът 5 са линси. Ники! Това го кажи на Ники. Що на мене? Защото ти си соло също Афродита. Дай да замисля като втори айтем при онлайн хил. Аз мисля да се взема Хадес. А, тия пи... Светля хил. Сега ще играят най-силните срещу нас едно такива. Ако загубиш срещу Ницът, слайш, то посвам до края на живота ти. Какво ме на Ницът, не знаеш. Аз сега се ще наноши волан, където беше Даймонд на конкурс, ти го щупи в каската с Ницът. Ня Ницът пишу му нема, това е едно от най-силните керите. В момента слават най-долу. Да. Хадес или Чанга? Еми го тая листа на Диан Брандън, дето е бутнал някакви убити герои отгоре. Да, Хадес или Чанга да взема? Не знам, какво ти ще играе. Каунтър на Афро си вземи. Да, с това ще можеш да дожиш. Това ще е собствен, няма Афродита да е. Да, Чангато е по-добре, защото на Хадес е като лутнеш и Афродита е като лутне. Да. Плюс в тимфайт си по-добре. Христо този път си вземи Блинк, не Медитейшн. Хе-хе-хе, се спокойно, няма да направя тази глупост. Тогава сме погрешка го направи, защото се забърках в активизита. Е, Анубис. Да бе. То с кефи го дропам, клиент.
Той ще от вас поема. Не. Мишът са точи отгоре. Айде да стига да си с размени и ще чупе главата, бе. Накрая ще... Нарочно ще цепна в последната секунда някой път. После ще съжаляваш до края на играта. Не. 4-3 даймонда сме, ако загубим, срани резил. Да тихо бе, това няма значение. Аз се отказвам от моята седмицата ми. Да, как... Как съм мъчил? И съм мъчил да се измъкне нещо, аз го сещам. Тето сега че виж ните как ще бие. Добре. Като гледам киловете направо ще ме би. Тя поне нема ескейп. Мисля, Ариса като Ариса като Ачейна. Ага. След на грозен поглед тъй, че се спраш спокойно. Благодаря, Ица. И аз те обичам. Виж как мангалски поглед има. И на всичко, на все едно гледам, все едно никакъв мангал и голи железо гледам. Те на всичко отгоре, като си хвилеш аутоатаките, си гърбав. Направи яки салтана, да? Заши бонки така. Какви салтана? Във въздуха. И докато се търкалям по земята. Айде, Дум. Всички. А е такова хайпоса, спокойно. Те са професионалисти. Вече се помитва клама. А защо всички минават, че от там откъде тази? Това не е хайпоса, а не е тази, че ще ги смачта. Ицу, нали знаеш, приебан си. Ами защото като утнеш, примерно геба ще слага. Той е като се нити, после ще отнеш. Където е Diamond Club. Ооо! Шайни! Гледаш са петимата са тук и да погледат от бой. Представи си, брат! Може 20 секунди. На първи лева да ми вземат тримата. Нищо много пасилно, никой не види нищо. Is it hard to be so immortally stupid? Yes. Трудно си я знам. Да ги да дадат при мен. Ще ги дам после. Не, не, ще ги да дадат при мен, ще ги дам после. Давай, бе! Ой, с танки, я. Сега знаеш, ще сдей като пълния педал. Остана мен. Ту? Светла, те си ги танкиш. Полк! Това за дома гляд. Изпознахме цял миньон. Бей ми бий миньоните, бе! Ау, че си полз, брат. Да, да живе рованчета. Ако ти го едно леле, Одисиус Бол, проявяйте на нит. Виж как тапо колко важно. Вау. Блец. Знаеш какво ще се случи след малко, като дигна в първата? Бей го! Е, не, аз кво? Всичко ме е на кулдаун. Казах ти да си спавим на визитата. Е, нали му направих ден, че го свалих за това да атакува. Браво, фак. Не мога да хилам вече, тече. Светля, първо хилам. На. Аре, Ники, аз ще... Добре, пред също се връща. Да, знам. Това е добре, на където го... Да. Бобо, то ще е без звана скоро, ако пожа така. А, от аз мам тази. Да, зае. Ще ги танкиш с малко, ако пожа така, бягаш тук. Да.
си моето шимбе. Ти си моето шимбе. Вау. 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 Get a room. Ah, fuck Fenrir. Fuck you. Wild Fenrir. A wild Fenrir appears. In my lane. И двамата са тука, Фенри е в дъта. Фенри да си фарми. Защото до стана. Знам, фарми се, да. Има малко мана, ама се опитам да помогна. Как ще ма фарш ти луки си е бати рейнджа, доста умрял е! Ами не си са бе вече. Кое? На малко съм връстен, се чуваш. Свет... Де си, да. Същите сме. Няма мана ще се върна. Кристал, обмисляш ли да се ротейте за мидкан? Не. Обмисля съм обмисля. Той обмисля сега да скача вътре, да. Вежи. Направо сме напред, сбива. Ото фери, бе, сега и двата кампа си, бе. Не, леви е още там. Още го прави, бе. Направо е там. Той не се отетва, защото тук си съплотен също. Afro Test Meditation, by the way. Някой е гледал. Да, Meditation, рейтед. Не те я гледаш, по-добре. Ще умреш. Лив свалял. Геп са върна. Яко, посети. Ама ги се тръгна на дясно. Аре, какви са тези зайци, дето обикава тук в джунглата? Не го и аз. Та червеното си дойде. Enemy missing left. От тези нигата. Да. Ами ги са на много бие през това, бе. An ally has been slain. Your middle tower is under attack. Is messages? Или я знам. Beats. Няма го тоя тук. За да лаут са. Нека да са. Не, аз няма да си мисля. Ти ще я правим манат. Без това не е свършил. Лежи стоп. Двамата ли стоп. Та също не се връщава. А, не връща се. We'll defend right lane. Чангът се върна. Гев още ли са? Гев е така. Няма лайк от своята се брат назаре. Има миткан бързо, преди да го вземе толкова мят. No pun intended, надявам. А ну ви запива за левия. Десния левия. А ну ви се взима десния левия кам. Това на кам да бъде. Това още на двор. Айде, ну ви са липсва. Лицо, фани, тая. А ну ви са идва. Той Фенри дойде пак тука. За втори път едва. Айде, къде са ротейтовете? Какво става? Къде са ротейтовете за мидкампа?
И техния сапот също не ходи. Аз съм на две нимо им правя. Мога тук не си отслабва, ако оставате от нас, не си дадам. Не си сапорт само на килите, сапорт си на целия отбор. За сега сам сапорт на килите. Enemy missing left. Плюс това ми дава трябва да се взема собствен вард. Това не ли разбирам? Enemy missing left. Тук е така. Види колко те кърцача не виждам от това. Ниц с медитейшн, моля да се вкопаним от такива, не знам. Който е здес? Ануби са тръгна на дясно, ей! На Ануби са на половина. Имаш и ганка, то са. Да, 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 отвай. Можеш ли да? Маста, моля ли са. Извън. Идва веднага ти след това. Давай! Е, това ти скапа на плата, как ще застане? Давай, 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 давай. Нямам нищо, не знам ще да кажа. Е, човек! Е, връщах се човек! Последната секунда, човек! Е, enemy missing left. Ай, вече си отслал Сафина, так и мога да ходя на естата. Къде съм Сафина, един килл нужно? 2-7 сме. Може се трябва на дясно там. Enemy missing left. Ние това ще са. Ах, мене ли? Пене ли за кампа, вземи кампа там. Няма го кампа, брат. Боже, дойде за тоя кампа. Пах ти мъжата. По експи на воля звека. Отивам ти за червеното. Чакай да го помня само в края. Няма мана, те не ли да дойна на дясно. Те не ли да дясно. Добре, добре. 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 Не дей, аз ще го ясна просто. Добре, ако мислиш, че бъде. Ще успея. Добре, не бъде, не бъде. Окей, бъде са тляло. Май! Е, па няма урна, че тъпя на улица. Утна ли? Е, защо ми каме дисграя? Аз нямам мана. А той няма бъде! Два на 30 тляло. Два на 30 тляло. Той няма ут. Няма какво. Али, чао. А то се е роди да дуя. От джунглата. Представяш ли се? Те е 13 ли, ала съм 10, 12. 12 ли? А виждаш, че не трябва да се бъде от джуна. Аз бех от кулата си, къде го бъдеш? Нямах мана, казах, че нямах мана. Не го чух това с нея, не е така. Съжалявам, че не си го чувам, а нямах мама. Добре. Ти като гон. Те я бутнаха ли? Е, това си. Как не свалите толкова бързо?
са бекнат. Не, А, тъй са. Те са правили за лице. Което за това? Не се да, внимай дяло сме лице. Summer time, sadness! Взех ли голфи? Взех на да. Да, аз бе. Вънахме се вече по XP. XP не знае, но XP не може да стигнем за този мид към тук. Внимай ляво. Ето сега, когато искаш, може да му напуснеш да му оставиш Soul Empire. Когато искаш, се върташ за XP. После искам сигурни ганкове. Генерирай тук. Къде? Кое е моето тук? Дръж го в средата, пускаш мога да се бъде. Той е тъм, почти умря. Аз съм взел един с 50. Ей, бутаме тая, ей! Надявам се, че би се засил купил убийц, още. Не, няма. Има само IDC. Еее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 е
два аута за мене. Внимайте. Кучето зад вас. Няма аут, който е. Просто бягайте вече. Ко стана 2 за 0. Капу нямах малък кръв. Не кила съм тебе. Добре. А да би се не кила. Нема ут обаче, не би си идвам ясно. Да, имаш ут? Имам ут, да. Утвай ги. Те са вързани. Добре. Е, кво? Те са вързани и ги утна пак. Добре. Той е имал аз комуникацията сега си. Очаквай да ги стънеш като минаха по култура за лукъм и аз. Не, като да се покрува. Дай си малко. Оставям ред на земята. Чуй малко. Ред на земята. Майде му моля се. Enemy missing right. Blend in. На фенерировото също бъл. Шо ладно сага. О, то някой да ми говори. Чуй зад към мене. Не, не виждам. Мидъл, идвам мидъл. Скипай си са, бе. Светло. Чао. Аз имам ут между. Ти има снимената. Христо, това ще убият! Кога ти който искате, аз махам. А, какво това е, брат? Това е тази качка, гадна. Одисиус, бро. No shit. Чао, пичове, идвайте да магакете. Missing. Enemy missing left.
Внимание, аз това забравих. Мае! Деси, в дясно има камера. Искаш моя блок, да сега го. Не под кула, е даже вече между кули. Готви се. Виж му маната, ако искаш. Май там, аз няма да ганка яйца. Няма я мана. Изпи да му го няма. Бутам ли гора? Бек карпите са му тук. Идва, ти има това. Някъде. Сега там, моля се. Ануби се, ануби се. Дайте да го правим. А хок, хок, хок. Идвам. Идвам, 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 идвам. Добре. Убити го да пидарам гео, моля ви се. Няма. Вот мисля, го една пикса много преди да го убием. Много не. Ние не успяхме. Точно преди, обаче. Буквално след като го оставя. Как не видях, че има 10 човека, бе, бате? А ти криповеш, но остават ли намира, бе? Гледай, бе. Аз се гледай, бе, брат. Чао. Започна ме дал. Геп влиза в джунглата. Да, внимавай, че я идва към тебе. Фенрир е 5-1, брат. Ням. Ей, ленното спаси таура. Има мирал в камп. Ту мирал са. Да. Не взем аз. Да. Рейдите е скоро ап. Ап е вече. След това отивай, после е так спиде, всеки мен ще бъде ап. Аз ще го взема само. Като зайди по главата имаме. Платен зайди ме, явно. Держа, сега за това, зайди точка. Прозвучава го имаме. Няма това зайдеш пит кампа, мърши тъпа. Аре бе. Демич, дем, пътче. Абе, аз се глупаме да бутаме на тоя мудо. Аз му лука съм го ползал тази игра. Я си я бут. Аре, аре да бута на тази игра. Аз купа разпад вас, дай че. Оу. Идвам. Бяга насам. Идвам. Е, ти си! What? Yes. Само ти кажа, че пен по твоята линия, аз я вземеш. Да, знам, че на твоята линия, няма да дойда, например. По-добре да ми набит дърт, шо. Но той без унично се защо от това. Дайте, дайте. Ти навеш, дайеш от бомбата. Цилия, цилия, сега да ви кажа, цилия горе има 20 кг, след страх на 10. Браво. А един е в тебе. Саппорт е, саппорт е друга. Ай, назади вече, бакър. Там ли го? Аз ще им пушна това, ще им взема бафовете. Окей. Ако има такива изобщо. Рейд, няма. А, не има всъщност. Идем на дясно, а не че. Чакай, аз се върнах. Ко? Върнах. Хубаво, аз просто там отида за фарм. Направете с 10 тея фарм. Направо един мали, здравешна. Хо-хо-хо-хо.
Поп-поп. Бит фарджан! Дагай! Че бит фарджан! Те съм очил сега са вълна по някакъв начин. Нема никой на фарджан. Ферера е бати фина ти. Как ще е фина бе? Е да, питай. Е па как е фина? Идвам. Тук съм. Дайте, какво съм удали тук? Това сме рисички, те сме смусна на тъпа. Ай, не. Тук всичките килове си ги взема по най-възможно най-тъпия начин. Дай да бъдам тук. Внимай, че моля се. Аз ще надзаря. Геба идва. О, като гледам това куче не са. Аму ми се. Как мина мисто билда? Мачкайте го! Трипал! Ай, бах му ги бери! То с трипал ми! Али, бачи тук е! Ай, танки, танки! Ай, бачи фарджан, бутайте хубавите и бачи фарджан. Ай, бяга вече се. Ако може, изчакате 20 секунди. Охо, изчакаме, да. Те нямат топ 3, 10 секунди. Гева вече си върваме. 10, чак сега ти остават 10. 8, 7. Ай, чакай това. Ико, моля го, то било сма! Иде! Чакай още, стойте! Ай, обвече вече, ате. Ва, много сме яки. Някой ще каже, че трова ме направо. Почти трова! Ами като те гледам как му доджваш атаките на Fire Giant-а... Дай, че ще не ги доджваш. Застанал в скалната локва и яде от локвата. Дай, не стига, че аз го танкия ми доджвам, той седи. Ама и той иска! Да. Не, сам няма да го паеш. Ицо, няма да го паеш. Хвърли един ворд е тук. А, не, нямаш борта, беше фарджант. Да. Най, може да го взем на обол сега. Не трябваш така, който и да е два. Да. Оооо, гледай какво става садка. Пуш, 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 пуш. Кронах на стона. Добре, ай сега че си да бъдам. Ай, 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 скач, скач. Ааа, мерсе. Мерсе. Финиш? Дай, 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 пуш. И, да. Йос. Йос, най-яка отбор, ей. Да, знам, спокойно. Да чипа цяло, ебе, да шум, да шум, лучи пари пръсти си. Не, не стига сте логали за чипа са, е хора, бе. Ама как се зачитат? Чита му очи парите се зачитат, значи това те се зачитат. И сега ще видим, обаче това не се зачитат. Само на къстъм не се зачита, пентахил и на срещу ботове. Ай на бас са че се зачитат. Ай на мота да също не се зачитат. Да. Е сега ще виж, че си има пентахил момчето лък. Е те оттържи има един пентахил. Трябва да има две. Три трябва да стана вече. Не, три трябва. Три трябва да има, имаше две. Е сега ще си видим. Еми, имам... Е, чакам да заредя. Три! О, зачел се!